Станислав, дами и господа, и бамте! Подзване на двата автомобила, невероятен трик! Е 300 срещу Е30, дами и господа, може да изпреварване! От вълнение, между другото, си изключих микрофона. Ето това е екшенето, това е вълнението, което всички чакаме. Изпреварване от Иван Демирев, това му носи 10 точки! Аплодисменти за Иван Демирев! Предлагат ми да пия мента, клоки валерия. Това е за аматьори, без функция. Изберите го, че като дойде.